Здравейте! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Ford C-Max, новия Face. Колата е с хубави алуминиеви джанти, оригинални на Ford. Много запазен автомобил, TDCi мотор, Ford C-Max. Запазен от гледна точка на това, че няма грам корозия. Работи безупречно, стегната ходова част. Климатроник работи. Хубав, надежден автомобил на разумна цена спрямо параметри и година. Оригинално аудио. Салона също много готин и запазен и поддържан. Това е за повече инфо относно този автомобил на посочения телефон. Желая хубав успешен ден от автокъща AutoActive.